Защо? Защото бях човек, който обича греховете си. Аз самия считах, че Бог е просто една приказка, че Той е измислен от хората. Не е било в целите ми. Да повярвам в Исус не е било в моите цели. Повярвам в Исус, аз няма да се оженя. Аз бях с тази мисъл, с това изкривено мислене. Не исках да слушам това, защото аз се възхищавах на неговия светски начин на живот. С майката на чичо ми, моята баба, тя постоянно беше срещу вярата на чичо ми. Казва, ние сме православни християни, как си смениш ти вярата, ти си предател, това е секта, нали, защото това е евангелското благовестие, нали, по времето на промените. На Велик ден да изям някой козунак и да сборя някой боядисано яйце. Това познава за Исус, знаех, че Той е отишъл на кръста, знаех, че Той е умрял и възкръснал и просто това традиционно мислене съм се. И ходенето на църква днеска осъзнавам, че е една среща с Бога. Когато човек ходи на църква, трябва да осъзнае, че той отива да срещне Бога. Здравейте, скъпи приятели, братя и сестри, гости. Правим това изричен, това предаване заради Божия слава и краса, за да прославим името на Исус Христос. Това ми беше една реална, което живее в моето сърце и аз вярвам, че това, което го правим за името на Исус Христос. Ако Исус беше жив на тази земя, Той е жив и възкръсна. И апостол Павел, апостолите бяха живи, аз мисля, че те ще да правят тези неща. Чрез Светия Дух Бог ми даде една неща и това предаване го наречехме истории с вяра. И молих се в духа и това стана реалност. И за Божия слава и прослава помолих се един скъпоценен за мен човек в моя живот, който Бог го използва и който се запознава на свръхестествен начин, който го направи Светия Дух. Имах реална среща с него, след като чрез неговото служение Бог в него се прославя в моя живот. И аз го поканих. Първият ми гост е моя пастор, моя ментор, пастор Даниил Богданов. Аз го наричам духовен баща и го приемам като духовен баща. Запознахме се преди 6 години и може би вече няма седмица да не се виждаме, да не служим заедно. Представям ви Даниил Богданов. Приятно е. Честа голяма. Да представим Исус, да представим Бога. Не да представя себе си, да представя Него. След като аз съм повярвал и съм те наблюдавал в YouTube, ти си правил записи, пускал си проповедни видеа, си правил как се молиш на хората, как Бог те използва. Аз те гледах и най-вече ме докосна твоето свидетелство, нали, как си повярвал в Господа. Това ми е първият въпрос към тебе. Как си чул благата вест и как си повярвал в Исус Христос? Ами аз чувах благата вест. Бях ученик. Аз чувах благата вест, но не я приемах. Не приемах благата вест. Защо? Защото бях човек, който обича греховете си. Нямах намерение да се отказвам от греховете си или да ставам вярващ. Това не беше моите планове. Да повярвам или да... От всякъде чувах за благата вест, но аз не я приемах. На колко години се осъзна, нали, заради името на Исус? Ами, бил съм 7 клас съм бил, когато съм така интензивно слушал за благата вест. И това стана по времето на промените. 90-91 година стана по времето на промените и тогава от
мои роднини, от моите баби, моя чичо, аз започнах да слушам по-интензивно за Исус Христос. Но аз не приемах. Моето семейство са повечето такива източно-православни християни, които си спазват традициите на православната църква. Дори имаме в нашия род свещеник, който е учил за поп и той беше такъв, той стана такъв, в смисъл на моята баба, нейния брат. Така че ние си имахме тая представа за Бога, ние си имахме тая нагласа за Бога, обаче аз самия считах, че Бог е просто една приказка, че той е измислен от хората. Не вярвах в съществуването на Бог. Всъщност, вярвах в съществуването на една сила, но не вярвах в съществуването на Бог в приказките на близките ми, на роднините. Не вярвах, че Исус е Господ, ведно. Вярвах, че има Бог, вярвах, че има една сила, но не вярвах, че Исус е Господ. Считах, че Исус е нереална личност, създаден изцяло от хората, за да може да контролират масата хора. Нали? Аз имах такова мислене за Бог. Следващия ми въпрос е, след като аз съм гледал в телевизията и съм се интересувал в християнските неща, след като съм повярвал и бях много повярвал и съм чул, има един друг помазан брат, няма да му споменавам името, той направи едно списание без твое позволение и чуй твоето свидетелство го написа там подробно. Искам да ни разкажеш как се влезе в църквата, как видя Господ, как го опозна изцяло, как се предаде в това където си момент. Аз много силно исках семейство. Може би на всеки тинейджър неговите години мисли за жена, за деца. Не бях навършил 8 клас и аз това беше не е било в целите ми. Да повярвам в Исус не е било в моите цели. И когато те ми говориха за Исус, аз свързвах така нещата, че за да повярвам в Исус, аз трябва да повярвам след като се оженя. Защо? Защото считах, че трябва да считах, че това е грях, считах, че е грешно да желая жена, считах, че е грешно да имам семейство и че ако трябва да имам семейство, то трябва че всеки светски човек е семейен. Това беше моите представи, по тази причина аз отхвърлях Бога. Исках да приема Бог. Исках да приема Исус. Обаче си казах, ако приема Исус сега, аз такива сметки се правях, ако приема Исус сега, това беше моето детско мислене, аз няма да се оженя. Един вид, че Бог иска аз да бъда несеменен. Считах, че всеки семейен човек е вече в грях, потънал в грях. Това беше просто една изкривена представа в ума ми за семейство. Че ако повярвам в Исус, ако приема Исус, аз не трябва да имам сексуален контакт, аз не трябва да имам семейство или от тая посока, вървяха нещата в тая посока. Свързвани бяха с изкривеното ми мислене за семейство. И по тази причина аз отхвърлях Исус. И си казвах, искам си греха, обичам си греха, нека да си поживея, нека създам семейство и тогава ще повярвам в Исус. Защото считах, че ако повярвам в Исус, аз няма да се оженя. Аз бях с тази мисъл, с това изкривено мислене. И когато моят чичо и моята баба, те бяха първите повярвали в рода ми, те много настояваха и говориха постоянно за Исус. Чичо ми беше светски човек. По времето на комунизма той
играеше имаше един ансамбъл Загоре. И го снимаха по телевизията, ходиха в други страни. Ансамбъл Загоре, Старозагорски ансамбъл за народни танци. И той обикаляше навсякъде. И неговият начин на мислене на Чичове, понеже той явно е искал семейство, но понеже аз гледах неговият начин на живот, всяка вечер с различна жена, без да има съд или обвинение, че ще има секс преди брака, нали. Някакси тези неща за светския човек са нормални. Да има секс преди брака, да живее без граждански брак. Това за светския човек е все едно нищо не е. Но вътре дълбоко в моята съвест аз осъзнавах, че всички тези неща са грешни. И когато аз гледах неговия начин на живот, колко е грешен на алкохоли, цигари, мини едно известно време с различна жена, светския му начин на живот на Чичове. Изведнъж той се обърна. На една евангелизация той е повярвал по времето на промените. Бил е много пиян и чул глас от една църква: покай се, приеми Твоя Господ и Спасител Исус Христос. И когато е чул този глас, влезе в църквата и вътре е напълно отрезвял. И това е бил последния му ден с алкохола, с цигарите, с всичко. И той започваше навсякъде да говори, че Исус Христос е Господ, че Исус е жив. Аз не можех да се представя как този човек зарязва неговият начин на мислене, неговият светски начин на живот. И това, което на мен най-много ме дотягаше, че говориш само за Исус. Не исках да слушам това, защото аз се възхищавах на неговия светски начин на живот. И не можех да възприема неговата промяна за нормална. И когато той говореше за Исус, аз не исках да го слушам. И всъщност това съм го казвал на Исус, без да осъзная, че аз съм отхвърлял Исус. И постоянно, просто имаше една нетърпимост спрямо Чичове. И някакси така си казах, нали, обяснявах си нещата. Нали, случват се тези неща, човек да се откаже от цигарите, от алкохола, но чак до такива крайности да стигне, това не беше за мен нормално. Моята баба, всъщност майката на Чичове, моята баба, тя постоянно беше срещу вярата на Чичове. Казва: ние сме православни християни, как си смениш ти вярата, ти си предател, това е секта, нали, защото това е евангелското благовестие, нали, по времето на промените. Евангелската църква настъпи в България с много голяма сила. Нали. И баба ми това не можеше да го възприеме за нормално. И някакси тяхната връзка между Чичо ми и баба ми изведнъж се обърна. Изведнъж баба ми започна да говори същите неща, които говореше Чичо. Исус е жив, Исус съществува. И в един момент аз ги изчетах и двамата за напълно с промити мозъци. Напълно ненормални. И аз това не го считах. Просто търсих някакво логично обяснение как тя като беше против, изведнъж стана, след няколко месеца стана за. Неговото виждане, неговият начин на мислене за Бога. Аз не познавах Библията, аз не познавах Исус. Нали? Познавах Исус до толкова, доколкото на Велик ден да изям някой козунак и да сборя някой бойдисано яйце. Това познава за Исус. Знаех, че той е отишъл на кръста, знаех, че той е умрял и възкръснал и просто това традиционно мислене съм си. И моята баба, това, което ми направи впечатление, моята баба, когато се обърна към Исус и почна да говори, че Исус е жив, че Исус съществува и т.н. Аз търсех логично обяснение. Може би, защото Чичо ми е второ дете,
Нали, баща ми е първо дете и тя обича повече малкия син. Нали, и аз търсих някаква взаимовръзка на това как тя толкова бързо се обърна към вярата на сина си. И не може, това не може да се го обясня. Това не може да се го обясня. И някакси тяхният съюз на двамата беше много силен между майка и син. И като дете, може би съм си мислил, че тя обича повече чичо ми, отколкото баща ми, и оттам, нали, се опитвах така по-детски му да си обясня тяхната връзка и нейното бързо повярване. Нали. Въобще не осъзнавах, че Святия Дух стои в това нещо. И когато те и двамата почваха да ми говорят за Исус, аз още повече се отвръщах и исках да избягам. Така че моят чичо живееше в един апартамент в Стара Загора. Открита чичура, юг до Руския пазар, ако някой го знае. Това е отдалечено от града, в края на града. И така мина едно лято. Те настояваха: Исус те обича, Исус е жив, Исус е умрял за греховете си. И всякакви такива неща. И само казвах: оставете ме, сега съм млад, да си поживея. Считах вярата за възрастни хора. Като умрат, като вземат да умират, да кажат 2-3 думи и да идат на небето. Аз така считах вярата. Че човек вече нагрешил се, погрешил се, удоволствал се от греховете си, вече в края на живота си, когато вече е станал стар, възрастен, решил да се обърне към Бога и Бог да го вземе и да го спаси. И какво се случи, когато те настояваха, нищо не се случи. Аз още повече се закоравях и просто се отдалечах. Аз там имах някъде около 20-30 приятела в Стара Загора. Майка ми и баща ми живееха в Казанлък. Аз в Казанлък съм учил. Там беше моето образование. И в Стара Загора ходих при чичо ми поради приятелите ми. Тези мои приятели, те бяха просто от блоковите лица, с които ние другарувахме, казвам така. И интересното е, че аз редовно бях с моите приятели в Стара Загора. Просто като идваше лятната ваканция, аз просто отивах не заради чичо, заради приятелите. И така мина една година. И дойде другата година, пак по същото време, пак. То прилом на лятните ваканции. След като завършиш в училище, отиваш на гости при... Да. И аз отидах на другата година, мислейки се, че пак ще намеря приятелите си. Обаче, благодаря на Бога, че чичо ми и баба ми са настоявали в молитва и са молили за мен. И когато отидах там, аз не намерих нито един от моите приятели. Всичките приятели отивам, звъня на този, звъня на другия, излизат родителите на тия приятели и казват: няма го. Няма го. Ни казват: отиди на море, друг казва: отиди на Балкан. И все на някакви екскурзии бяха моите приятели. И това от 30 човека да не намериш нито един, това вече е някакъв прецедент. Просто някакъв прецедент. Това не го приех със случайност. Да кажа: то случва се. Не. Просто тогава осъзнах, че Бог, за да ме срещне, отделя приятелите ми. За да може Господ да ме привлече, за да може Господ да ме срещне, Той ме отделя от кръга, от връзките. Той разкъсва връзките, за да може да ме срещне. И въпреки това, аз не исках да се срещам с Господ. И когато чичо ми, той ходеше на църква, беше служител, пастор в една от църквите в село Кирилово. Там той водеше служение. И винаги, когато наближаваше 17:30, имаше един такъв рейс, който посещаваше околните села, междуградски рейс. И той ми казаше: да наеде 17:30, ние отиваме в село Кирилово, ако искаш ела. Те имаха служение в това село. Да. Той имаше служение в това село и
И винаги, когато отиваше там, той винаги ми казваше това. Ела. И аз сега казвах, не. Просто една цяла година мина в едно, от моя страна едно не. И когато моите приятели, нали, ги нямаше, не ги намерих, и той когато ми каза 17:30, ако искаш ела, първата ми реакция беше не в никакъв случай. Обаче започна да се замислям и стана на Бога, че моят чичо настояваше. И аз започна да се замислям, добре, какво ще правя? Нямам приятели, да се прибирам в Казанлък е още рано. Нали? И не знам кога пък те ще се върнат от тия морета и Балкани, на къде са тръгнали. И аз в този момент Нямаше информация. Да, вътрешно си казах, какво ще правя тук сам? И чичо ми, слава на Бога, се случи една сделка с мен. И ми каза, само веднъж ела на църква. Само веднъж. И ако не ти хареса, ако счете, че това не е твоето нещо, аз повече никога няма да ти говоря за Исус. И това беше като за мен, като супер, аз повече няма да слушам това. Нали? Това беше една сделка. Да отбиеш номера. Да отбия номера, да. Една сделка, в която аз съгласих, защото с това негово изказване той ми даде възможност на свобода да избирам. Ма каза, само веднъж ела. Виж, само веднъж ела. Ела, виж, само веднъж. И ако това не ти хареса, аз повече никога няма да ти говоря за Исус. И аз съгласих. И става на Бога, че той настояваше за да ида. Аз не знаех, че когато отивам там, буквално ще преживя среща с Бога. И ходенето на църква днеска осъзнавам, че е една среща с Бога. Когато човек ходи на църква, трябва да осъзнае, че той отива да срещне Бога. Аз не го осъзнах това и отидахме на спирката с моят чичо. Значи случайни неща няма. Не. Това всичко направи Бог, премахна приятелите Всичко. и поканата, всичко това, което настояваше духа, чрез твоя чичо. Да. Чрез твой служител. И стояхме на спирката, той нямаше кола. Стояхме на спирката, чакахме автобуса, той беше един автобус от тия хармоники. Имаше такива сини гуми отстрани, те си още може би ги имат, са по-модерни. Едно време ще автобуси и когато автобусът спря на спирката и ние трябваше да се качваме, чичо ми първо се качи през вратите и аз имах едно силно нежелание да се качвам в автобуса. Въпреки, че казах да, ще дойда, аз вътрешно имах един силен бунт. Бунт. За какво ще се качвам аз? Аз луд ли съм да ида там? За какво ще се качвам въобще? И когато той застана вече накрая там, нали, на крайното стъпало най-горе, и каза, хайде Данеле, идвай. И аз в момента, който се качих на първото стъпало и зад мен се щракнаха, затвориха се вратите. Почувствах се като животно в клетка. Като няма вече мърдане, няма на къде да бягам. Почувствах се като затворник, като някой, който каквото и да е това там, трябва да го издържи, трябва да го изтърпи. Но имах такива мисли на бунт в себе си, демонични мисли, които гласяха в ума ми. Аз ще се кача, аз ще ида там и ще му докажа, че няма Бог. Да не ме занимава повече с глупости. Ето аз отивам с тази настройка, че няма Бог. Отидах да докажа на чичо си, че няма Бог. Демек още когато влезам в автобуса и дойде тази мисъл, че да докажеш на твоя чичо, че няма Бог. Да. И след като влезнам в тази сграда, църква да го наречем, като се съберат светиите, продължи нататък остава. Но преди да стигнем до сградата, нали, това е много важен елемент от свидетелството, защото аз се примирих. В момента, който имах тези мисли, ще да там, ще му докажа, че няма Бог, аз луд ли съм, за какво се качих и т.н. Всичкото и аз се примирих. И си казах,
всичко, каквото и да е това там, аз трябва да го издържа. Просто се смирих, дълбоко се смирих. И днеска осъзнавам, че това е бил ключа аз да срещна Бога. Да се смиря, да се примиря с Бога. И когато Чичо ми седна на седалката, аз седнах до него, дълбоко вътре в моята съвест не само се почувства грешен, ами се почувства като някой, който не само не познава Бога, ами някой, който е много далече от Бога. И аз почнах да питам Чичо ми, добре, като идем там, какво да казвам, какво да се моля, как да се моля? Защото аз не знам какво да казвам и как да се моля, аз не знам какво да говоря. И той ми каза едни думи, които аз до ден днешен помня. И вярвам, че това са думи на Святия Дух. И той ми каза, като идем там, стисни си очите и слушай. И ако чуеш някоя дума от хората, които се молят там, ако ти чуеш някоя дума, кажи я, повтори я същата след тях. И да знаеш, Господ те чува. С две думи той ми каза, да го перефразирам по моя начин, открадни си тяхните думи, които са ти попаднали на твоето сърце. Повтори ги. Да ги повтаряш след хората, които са молят на глас. Повтори ги. Да. Да знаеш, Господ те чува. Използвай тяхната връзка с Бога. Използвай тяхните думи. Да знаеш, Господ те чува. И днес, когато Господ казва на Еремия, в писанието той казва, аз положих моите думи в твоите уста. Ти няма да говориш твоите си думи, а моите. И аз по-късно осъзнах този принцип за това, че Бог поставя думите в устата ти. И както и да е, ние отидахме там, църквата беше в читалището, в село Кирило. И не беше църква с икони, с свещи, или беше една стая като тази, малко по-голяма. Това е по-голяма. Беше една малка стаечка с 30-40 стола и 7-8 възрастни жени отпред. Сестричка за събират. Възрастни, много възрастни жени. Стари жени го вярват. И аз се срамувах да седна примерно отпреди, защото Чичо не е пастора. Почувствах себе си много, много грешен, много недостоен за Бога. Осъзнавах, че Бог е там и осъзнавах себе си за недостоен пред Бог. И затова аз избрах ъгъла на стаята. Избрах място, където да бъда като че ли скрит, да се скрия някъде. И аз отидах и седнах точно там в ъгъла на стаята. Без нито една жена или човек да може да ме вижда. Исках да се отделя от всичко това и буквално аз изпълних инструкциите на Чичо ми от автобуса. Като идем там, стисни си очите. И днес много важен принцип е това, ако искаме да видим Бог, ние трябва да затворим очите си за това, което не е Бог. Да спрем да гледаме онова, което не е Бог. Онова, което не е от Бога. Да спрем да го гледаме. И понякога ние не осъзнаваме, че това, което виждаме, действа в нашето мислене. Защото духовното виждане е начин на мислене. И когато той ми каза, стисни си очите, аз днеска го възприемам като спри да мислиш по твоя начин. Спри да мислиш по твоя начин. Спри да гледаш по твоя начин, с твоите плътски очи. И когато аз си стиснах очите, аз не знаех тяхния репертуар или програма, по която тая църква се движи. Как върви служението? Аз не знаех как върви това служение и по какъв начин то ще тръгне. Аз нямах идея за нищо. Нито как ще почне, нито как ще свърши, нищо. Аз нямах идея, нищо. Ти за първи път влизаш За първи път влизам в църква, да. В евангелско-протестантска църква за първи път. И когато седнах на стола и се стиснах очите, те запяха една много тъжна песен от червените песнарки. Нито един от тях не си отвори песнарката да я пее. Тези жени пееха и днеска до ден днешен аз
осъзнавам, че църквата, когато пее в единство, просто славата на Бог слиза. Тези жени не пееха по програма. Тези жени не пееха, защото нещо беше изписано на стената или нещо беше написано някъде. Да, тя беше като наизуст дадена песен, наизустена, но тези жени пееха от цялата си душа, от цялото сърце, в един глас, в един тон. Нямаше разлики някой да отива назад или някой да отива напред. Бяха в едно. Бяха в едно. Единството на тези жени в духа беше ключа за това, което аз щях да видя. И преди да започна това, което сега се каза, аз искам да кажа нещо за тяхния живот. Аз не знаех нищо за тези жени. Някой от тях беше към 90 години, 80 години, те бяха доста възрастни. И по-късно аз разбрах за тяхния живот, че тяхните съпрузи, тяхните половинки, заради вярата са били затварени в концлагери и са били рязани и хвърлени на прасета. В Белене, да, в Белене. И те никога повече не са виждали тяхните съпрузи. Никога повече. Защото тогава християнската църква беше като нещо ерес, неправилно. Да. Считали се ги за шпиони на Запада и т.н. и всякакви такива неща. И те повече никога не са видели тяхните съпрузи. Значи, тези жени... Хора платиха цената, помазанието за това присъствие, което ти го преживя там. Аз не знаех, аз по-късно разбрах това. Аз когато влизах, аз нямах предварително знание кой, каква му е историята. Да ги опознал това вече. Тяхният живот и тяхната връзка с Бога доведе това, което аз имах с Господ като среща. Когато те почнаха да пеят тази песен, там е неде на Голгота на кръста, започна свръхестественото присъствие на Святия Дух в тази стая да слиза. И това беше толкова реално. И аз ще помоля хората, които в момента слушат, нали, това просто свалете си вашите естествени уши, естествени очи и вашия начин на мислене, просто пуснете страни. Защото това, което аз преживях, е свръхестествено и то може да бъде обяснено единствено само чрез Святия Дух. Аз не познавах Бога, нали, знаех, че Исус е умрял, знаех, че Исус е възкръснал, но това, което аз преживях, беше отвъд всякакви знания, които аз имах до този момент. Просто беше отвъд моето виждане. И докато те пееха тази песен, там е неде на Голгота на кръста. И аз бях със стиснати очи. До ден днешен, нали, го обяснявам, по много начини съм го обяснявал, но когато те пееха, и това е един принцип, който аз искам да кажа, че святата музика води душата до святи места. Просто аз бях отведен до свято място. И аз вярвам, че това свято място, в което аз се събудих. Аз се събудих в едно място. И не бях напълно като че ли там. Аз бях на две места едновременно. Хем в стаята можех да слушам това, което жените пееха, и едновременно аз се намирах в непознато място. В място, в което аз събудих. Аз събудих в място без съзнание за това кой съм, как се казвам, на колко съм години, кой е Исус, как е умрял на кръста, как е възкръснал. Това всичкото беше изтрито от ума ми. Все едно събуждам, все едно сега се раждам. Имам мир, спокоен съм, не знам нищо, нито за назад, нито за напред във времето. Все едно като човек с амнезия. Но това е окей. Като че ли
Всичко е окей, няма никакъв проблем. Че примерно нищо не знам. Нямах притеснение. По това място аз нямах притеснение. Мястото беше толкова светло и толкова силна светлина, бяла силна светлина, че аз на където и да се обърнах в това място, беше навсякъде само бяло. Аз нямаше... Ти го виждаш това в видение. Не мога да кажа, че беше просто видение. Усещаш какво става около тебе и виждаш това. Аз бях на две места едновременно. Това го наричам видение, днеска го наричаме видение, но това беше свръхестествено преживяване на моето тяло е тук, но всъщност духа ми е там. След като фалението, да речем, че светлица закара в тези неща, ти ги преживаш тези неща. Да. Моето тяло всъщност беше и тук, и там, едновременно. Тялото ми беше на две места. И това, което аз преживявайки там, същото беше, което все едно се преживява и тук. Нямаше разлика между мен тук и между мен там. Нямаше такава разлика. Единственото беше влиянието, което беше около мен. Нали? Гласовете, които аз чувах на жените, песента, която те пееха. Значи така да го разбираме, че и двете неща бяха реални. Просто бяха в едно и също време. Да. Двете бяха в едно и също време. Като че ли две времена бяха събрани в един момент, сега. Или по-точно две пространства бяха събрани в един момент, сега. Две времена, две пространства просто бяха събрани. И аз вярвам, че място беше мястото на забравата. Защото аз там нямах спомен. Нямах спомен нито за това кой съм, нито за това кой Исус. Просто събудих от сън. Като все едно Адам се роди голям. Нали? Нямаше този процес, примерно това, че съм бил дете, че съм бил бебе, че съм бил юноша, че съм имал майка. Просто това беше изтрито от ума ми. Все едно сега се раждам. Събуждам се от сън. В едно такова състояние, сънно състояние, в което аз се събуждам, без да знам кой съм. И аз започнах да търся, да видя нещо. Нали? Всъщност, в тази силна светлина аз осъзнавах, че съм някъде. Не знаех това беше това място, но имах интерес. Това беше, че аз имах интерес. И това, което беше, къде се намирам? Къде се намирам? И се опитвах да се оглеждам около себе си в това място, в това пространство, за да мога да имам някаква ориентация къде съм в края на краищата. И точно тогава, в момента, в който аз задавах този въпрос, къде съм или къде в края на краищата се намирам, аз видях една много малка черна точица на фона на това цялото бяло светещо пространство. Като че ли самото небе беше слезнало на това място. Но там видях една много малка, незабележима черна точица. Много малка. И тя се стоеше мъничка. Но просто защото аз нямаше към по-друго да гледам. Освен към тази точица. Като че ли, казано така, както казваме, Бог ограничи приятелите ми, за да мога да гледам на него. Така и Бог всичко бяло и черната точка в този фон. Да, но много незабележима малка черна точка, която се откроява на белия фон. Чрез която Бог искаше да ми каже, гледай и ще разбереш къде си. Или един вид, ако ти я погледнеш, ако ти се загледаш нея, ти ще разбереш това, за което ме питаш. Аз не знаех, че Бог просто четеше мислите ми. Бог просто четеше моите мисли. Но аз не бях в съзнание, че Бог вижда това, което аз мисля. Или това, което аз казвам. Аз не бях в съзнание. И точно там, когато аз се загледах към тази незабележима малка черна точица в белия фон, тогава тази точица започна да расте и да се приближава. Когато тя беше там и аз не гледах на нея, тя си беше малка. И така по-късно аз открих този принцип. На каквото гледаш или каквото гледаш, това се приближава. И е много важно... Къде си даваме внимание? Да. Много е важно къде си даваме вниманието. Къде е нашия фокус? В какво е нашия фокус?
И това Бог иска да му научи, искаше да му научи във времето, че дори в картините, дори в виденията, има неща, които ние не обръщаме внимание за това. И затова, понеже нямаме точки на интерес, нямаме въпроси, затова Бог не ни дава и отговори. Моята мисъл е точно това. Моята мисъл е, че точно в този важен момент, точно в този много важен момент, аз започнах да приоткривам, че гледайки на тази малка точка, аз не се намирам в стая. Аз си мислех, че се намирам в стая. Но всъщност не се намирам в стаята. Аз се намирах в място, което беше толкова неограничено в пространство. Нямаше там ръб или ъгъл. Нямаше ръб или ъгъл. И аз осъзнавах, аз просто осъзнавах, че тази точка идва някъде от много далеч. Осъзнавах, че тази точка, която се приближава към мен, всъщност говореше за това, че аз не съм в пространството и в стаята, в която физически се намираше моето тяло. Нали? Не се намирах в тази стая, малка стая от 30-40 стола. Аз се намирах в някакво много далечно пространство, което нямаше край. И аз просто не го осъзнавах. Но когато почна да гледам на нея, тя почна да се приближава. Аз осъзнавах това, докато тази точка се приближаваше. И черната точка става по-голяма и по-голяма и тя идваше към мен. И докато идваше към мен, аз създавах въпроса, което се приближава. И тогава започва тази точка да се оформя, да придобива форма. И се образува черен кръст. Когато се приближаваше още. Искам тук да вметна това, че когато кръста дойде много близко до мен, изведнъж, когато аз се загледах на кръста нямаше човек. Просто стана реален кръста вече. Кръста стана реален, когато идваше наблизко. Но когато дойде наблизко, пак нямаше нещо, което, нали, просто кръста да си дойде с човека, който, нали, беше на него. Не, просто в момента, който аз се загледах на кръста, тогава изведнъж се появи тяло на самия кръст. По това време сестрите пеят тази песен. Да, те пеят тази песен. Тя песента не е спряла, те просто пеят песента. И когато кръста се приближи много близко, аз се загледах кръста, изведнъж приоткрих, че на кръста има човек. И кръста дойде много близко до мен, на 2 метра дойде от мен. Много близко, той просто дойде много близко до мен. И аз пак ще го кажа. Аз не знаех, че това беше Исус. Аз нямах идея, че това беше Господ. Аз бях с изтрито самосъзнание за това кой съм аз, кой Исус, как те учил на кръста. Всичко това беше изтрито от ума ми. Искам за малко да спреш, да се задържиш твоята мисъл. Защото много хора говорят, нали, че са видели Исус, нали, те го гледат по много различна точка. Кой в светлина, кой са сини очи. Искам ти да обясниш по твой си начин какво беше, нали, видението, пророчето, картината от Господа, което Бог е даде своето лице. Какво отразяваше Исус? Продължавай се мислята, но да не обясниш много ясно лицето му, виждането му към тебе. В началото аз просто, когато видях тялото му, и го видях толкова близко, той просто беше мъртъв. Ръцете му просто бяха така и главата му просто беше клюмнала. Той беше клюмнал на едната си страна. Просто главата му беше клюмнала надясно. Имаше ли голяма коса? Просто това по-късно ще го обясня. Да. Моята мисъл в този момент
не беше формата, а беше, че той е мъртъв. Мисълта, аз бях разочарован. Вътрешно, нали, очаквах този човек да е жив. Очаквах, че когато кръста дойде към мен, очаквах този човек да е жив, който аз ще видя. И мисълта ми, тази мисъл, тя беше просто един акт на разочарование. Той е мъртъв. Нали? Аз не казах нищо с устата си. Аз просто с ума си. Задаваш се тези въпроси само. Си помислих, без да осъзная, че Бог вижда мисълта ми. Аз просто си помислих тази мисъл. Той е мъртъв. И в този момент много силен вятър от всички страни почна да духа върху кръста, върху тялото. От всякъде. Просто от всякъде силни ветрове започнаха да духат към тялото. И в момента, в който ветровете духаха, започна да събира една голяма топка, като топка, която събира вятъра. Просто ветровете се събираха в една топка. И тази топка стана концентрирана, като концентрирана сила, колкото един умрук. И тази топка влезна в устата му. И в момента, в който тази топка влезна в устата на човека оживя. И цялото тяло започна да се тресе. И почна да тече една кръв. И това, което умрелия човек вече влезна в него живот. Влезна живот, тялото започна да се тресе и агонизираше. То просто агонизираше, цялото тяло се тресеше. От болка. От агонията, от болката. Но цялото тяло беше като просто една кървяща рана. Като спукани артерии, като множество спукани кръвоносни артерии, които просто пръскаха навсякъде с налягане. Кръв с налягане, като тръба от маркуч, когато пуснеш водата, има налягане. Подобен начин цялото тяло пръскаше кръв. Навсякъде. Навсякъде. Просто гледката беше ужасна. И цялото тяло се тресе. И аз се чудех. Това, което аз се чудех, докато гледам всичко това, имах вътрешно голяма болка и състрадание за него, но това, което аз се чудех, е тази мисъл. Как е възможно при всичко това той да е жив? Това е невъзможно, нали? Моето голямо очудване беше как да живее? Как е възможно този човек да живее? Това е невъзможно. Просто това е невъзможно. Нали, тази мисъл, това е невъзможно той да е жив. Няма начин как при всички тия рани той да е жив. И тук вече е момента, в който аз искам да направя нещо за него. Да помогне на този човек. Аз искам да го спася. Аз исках да го спася. И започнах да търся. Някакъв начин. Не, започнах да търся надежда. Какво беше моята надежда? Започнах да търся здраво място по тялото му. За да си кажа, ето и място е здраво. Тук има надежда. Нямаше такова място по тялото му, което да каже, това място е здраво. Тук има надежда, той ще живее. Нямаше такова място по тялото му, което да посоча с пръста си да каже, тук е здраво. Тук има надежда. Той ще живее. Нямаше такова място. Търсих надежда. Аз търсих с надежда на такова място. Да намеря такова място по тялото. Но не намерих. И тогава погледнах крака му. Погледнах
погледнах крака му, защото аз вече търсех, понеже видях, че големите части от тялото му са ужасно наранени. Просто този човек беше все едно дран жив. Между другото, това се случва в 1991 година. Филма "Страстите Христови" много близко се доближава до това. Много близко. Нещо подобно, но това е отвъд дори "Страстите Христови". Някой просто беше забил локтите и беше свалил кожата. Просто нямаше. Аз търсех поне едно здраво място, търсех в неговото тяло и започнах, когато не намирах в големите части на тялото му здраво място, аз започнах да търся в малките части. И затова се насочих към краката му. Поне си казах, ако един от пръстите му е здрав, ще кажа, тук има надежда, той ще живее. Аз търсех надежда той да живее, аз исках той да живее. Погледнах големия пръст на крака му и видях, че ноката му го нямаше. Беше паднал. Нямаше надежда за него. Нямаше никаква надежда за него. Той беше просто като тялото му беше като просто една кървяща рана, която не може да бъде затворена. И затова днес в неговите рани все още има изцеление, защото те все още са отворени. Исусовото тяло, неговите рани са все още отворени. Затова днеска има изцеление. За него нямаше, за да може за нас да има. Аз не осъзнавах, че това е Исус. Аз не осъзнах, че това е дори Господ. Но имах много дълбоко състрадание към него, докато гледах това. И просто търсих и когато не намерих, аз много дълбоко се отчаях. Отчаях се, че той ще живее. Дълбоко се отчаях. Значи това слово, което се говори, се цитира, в неговите рани ние сме изцелени, освободени в Исаия. Това е вярно слово. Вярно. Амин. Но по-вярното е това, което ще кажа. Понеже тялото му през цялото време се тресеше в неудържими конвулсии. И това е момента, който аз искам да кажа, че той набираше сила. Набираше сила да не трепери, опитвайки се нещо да ми каже. И просто се случи. Аз погледнах лицето му. И тук е момента да кажа, че аз не виждах коса. Защото умът ми беше обладан от лицето му. В момента, в който аз погледнах лицето му, той нямаше лице. Просто някой не само беше забил все едно ногти в лицето му, той просто беше свалил лицето му. С парчета кожа от мисото му. То просто беше съдран жив и той нямаше мисо, дори нямаше кожа по лицето. Много приличен лице. Нямаше, той беше обезобразен, както казва Исаия. Да. Исаия 52 глава казва, че както ликът му беше обезобразен повече от на лицето на всеки човек, тъй беше неговото лице. Но той просто нямаше лице. Но когато погледнах лицето му, аз видях сълзи по неговите бузи. Те просто се стичаха по бузите му. И аз тогава си помислих, това просто беше мисъл. Сигурно той плаче заради болката, защото тая болка просто тя е нетърпима. И от самите рани, от самата болка за раните, които той има, сигурно за това плаче той. Това беше мисълта ми. Сигурно за това плаче той. И просто не знам как се случи, но това е като все едно да проследиш
една река откъде извира. Сълзите му, когато се стичаха по бузите му, просто без да искам се случи. Просто очите ми проследиха сълзите му, които течаха от очите му. И в момента, който погледа ми се насочи към очите му, Тук вече се срещат нашите погледи. Да. Това промени всичко. Докато гледах тялото му, докато гледах лицето му, нямаше тази разлика, докато погледнах очите му. Просто в момента, в който аз погледнах очите му, просто видях, че и той гледаше в моите. Просто нашите погледи се засякаха. И в момента, в който нашите очи се срещнаха, цялата болка, която той имаше на собственото си тяло, изведнъж се прехвърли на моята душа. Това, което беше на кръста, просто болката, която беше в неговото тяло, болката, самата болка, която той носеше, премина през нашите погледи. Нашите погледи, когато се засякаха, цялата болка от тялото му се пресели на душата ми. И в този момент аз вече не можех да мълча. Тогава беше момента, който аз извиках. Но тук искам да добавя нещо. Каква беше причината? Каква беше причината аз да не позная, че това беше моят Господ? Едната от причината е един филм. Христос от Назарет, Исус от Назарет. Този филм е боговдъхновен. Но винаги ми е дала една представа за Исус, че Исус е със сини очи. И тук е момента да кажа, че когато нашите очи се срещнаха, аз видях едни светло-кафеви очи. Те не бяха очите, които показват по телевизията, те не бяха очите, които показват по филмите. Беше нещо съвсем различно. Моята представа за Исус от филма всъщност съвсем друга, която ми помогна аз да не мога да позная. Тази представа от филма ми помогна аз да не мога да позная, че това беше Исус. И тук е момента да кажа, че когато нашите погледи се срещнаха, аз мислех, че просто е най-обикновен човек. И когато нашите погледи се засякаха, цялата болка, която беше на тялото на Исус, се прехвърли в душата ми. И тогава всички тия мисли, той е мъртъв. Ама как е възможно той да е жив? Ама защо плаче той? Сигурно, защото много го боли. Всички тия мисли, аз само ги мислех. Аз не бях се отворил устата в този момент. Но когато нашите погледи се засякаха и болката на кръста се прехвърли в моето тяло, в моята душа, тогава думите сами по инерция излезнаха от устата ми. Аз не ги бях мислял. Просто в момента, в който болката се пренеси, изведнъж аз исках да говоря, аз исках да говоря и думите сами като по инерция излезнаха от устата ми. Просто аз не бях се замислял дори. Какво казвам, защо го казвам, на кой го казвам, това въобще нямаше никакво значение. В момента, който просто душата ми се преизпълни с тази болка. И ти отвори. И аз си отворих устата и думи излезнаха по инерция от устата ми и чух от себе си, от собствената си уста, аз чух думите. Защо плачеш, Господи? Защо плачеш, Господи? Господи! Самата ми уста го нарече Господи, без аз да осъзная. Устата ми го нарече Господи. И това беше момента, който дълги години аз не мога да си обясня това слово от Римляни, където се казва: със сърце вярва човек и с уста прави изповед и се спасява. И това беше момента на моето спасение. Това беше момента, в който аз казах: Господи, на Исус. Няма как ти да кажеш, няма как
виждайки Исус, да ни каже Господи. Това е невъзможно. По това нещо се разбира, че Духът е слезнал в мен, изговаряйки с устата си Господи. Да, в момента, който казах, защо плачеш, Господи? Това беше просто отключване на ума ми. От собствената си уста. Аз в този момент разбрах. Кой е то срещу мен? Кой е? Че това е Исус? Аз до този момент имах съвсем друго мислене. В момента, който чух от собствената си уста думата Господи, Господи. Защо плачеш, Господи? Тогава ми се отвори ума, тогава влизна в съзнание кой съм, тогава влизна в съзнание кой е то пред мен, тогава влизна в съзнание. Може би, ако бях знал през цялото време, че това е Исус, може би нещо друго ще я да опитам. Но това стана в момента, който аз изговорих чрез Духа. Защо плачеш, Господи? И това е ключовия момент, това е важен момент. Това беше най-неочакваният отговор, който той ми каза. През цялото време той събираше сила да ми каже това, което ми каза. И това, което сега и аз ще кажа. През цялото време той набираше сила. И в момента, който тези думи излезнаха от мен, защо плачеш, Господи? Аз знаех, че тези думи, които той ще ми каже, ще бъдат последните думи, с които той ще умре отново пред очите ми. Аз знаех през цялото време, че силата, която той събира, да ми каже каквото и да ми каже, ще бъде последното, което той ще ми каже и ще умре отново пред очите ми. Аз това нещо го знаех вътре, в сърцето си. Че това ще бъдат последните думи, с които той отново ще умре. Отново ще умре. Това е като последно с Богом. Нещо подобно. И когато аз казах, защо плачеш, Господи? Той тогава се обърна към мен с всичките си сили, с сетния си дъх. Извика с всичкия си дъх, с целия си глас, той извика към мен. Тези думи, които аз ще извикам по същия начин. Тук и сега. И той каза, за тебе плача, Данаиле! Пръснаха с столовете, аз паднах, почнах да плача. Как е възможно? Как е възможно той да плаче за мен при всичките тия рани? След като той има нужда от това. Аз имах много въпроси в ума си, откъде той знае името. Ма как е възможно да плаче за мен? Аз съм добре, той е зле. Как е възможно той да плаче за мен? Аз не можех да осъзная, че той плаче за мен. Просто защото ме обича повече от собствения си живот. Каква любов? Аз не осъзнавах тези думи, които Бог казва, че Бог е любов. Как може, умирайки с последните си думи, той да ти каже, че той плаче за теб. Че той плаче за теб. И аз не можех да осъзная това. И просто в този момент това видение изчезна, столовете се пръснаха, бях заобиколен от възрастните жени. Бях заобиколен от възрастните жени, които го масочиха с пръст и казаха, Господ го докосна, Господ го докосна. За тях това беше докосване. Нямаше паника, нямаха страх. За мен обаче това беше всичко, което съм. Никой не ме обичал така, както той. Макар, че родителите обичат му родителите, обаче така, както той, никой не може да обича. По-късно го осъзнах. И Исус вече нямах нужда някой да ми каже, сега Исус Господ ли? Ама сега ти откъде знаеш, че Исус е Господ? Писанието на Библията, тя живя пред очите ми. Аз никога не бях чел Библията, никога не бях чел Новия Завет. Това нещо тотално, напълно промени разбиранията ми за Бога. И човек без среща с Бога, без среща с Святия Дух, не можем да кажем, че може да познае Писанията. Самите Писания свидетелстват за него. Но преживяването винаги е било и върви пред Писанията. Духът винаги върви пред Словото.
Така че духът е този, който подготвя човека. Така се спасих. Значи след това откровение, което Бог допусна да го видиш и припадна, видя ли, че чу Божия глас, разбра, че Той е Господ, нали, прие го в твоето сърце. И сега да ни обясниш, нали, след това видение, което го получи, и как Бог обръща вече начинът на живота 80 градуса, и нали, след въпроси излизат други въпроси. Тук най-добре да обясним, че нали, Бог не гледа на дрехите, на бракулата, на греховете, а Бог гледа на сърцето, както каза го ти в Римляни 9-10 глава, където Исус е стоял, че сърце вярва човек, устата прави се спасява. Апостол Павел, че Бог, Исус Христос, когато живееше в път, беше в тази земя, беше нормален човек като нас, лицето му, защото много съвсем различни неща обясняват, че той е съвсем друго виждане, не знам си какво. Това да го прочетаем. Сега влизаме в другия въпрос. Срещата ти със Светия Дух. Те са много като цяло, но Бъди себе си, бъди спокоен. Първата ми среща с Святия Дух е била там на кръста. Защото без Святия Дух аз няма как да произговоря или да кажа на Исуса Господи. Но аз имах едно дълго измъчване в годините. Защото евангелската 50-на църква циркулира един слух, и то не е слух, а доктрината, че ако не си кръстен със Святия Дух, ти не си спасен. И дълбоко мен ме измъчваше тази доктрина, че ако не говоря на езици, нямам кръщение със Святия Дух, аз не съм спасен. И това нещо ме измъчваше дълги години. И нечист дух, предсказателен дух ме измъчваше в годините. Как той ме измъчваше? Чрез невежи хора от църквата. Християни, които не са невежи хора и пастори, даже не мога да кажа, че Чичо ми е бил веж по това време в тия години. Но как работи всичко това? Ами работи с тези мисли. Ти нямаш кръщение със Святия Дух. Аз много силно закупнях за кръщение със Святия Дух, нали? Който е белега, нали, говоренето на езици, на ангелски езици. Силно закупнях за това. Цялата църква имаха говорене на езици, но аз не го получавах. И 1, 2, 3 години аз се измъчах от факта, че не мога да получа кръщение със Святия Дух. И понеже бяха некомпетентни служителите и пасторите, как трябва да получим кръщение със Святия Дух? Ако Господ иска да ти го даде, и съм постил много, и съм молил много, и ми казаха, ти си грешен, примерно, и зато не иска Господ ти го даде. Или ми казаха, явно името ти не е записано в книгата на живота, и зато и ти не го получаваш. Това говорят лидери. По това време така беше. Да. И аз започнах да си правя не такива сметки. Той плаче Исус за мен, защото аз отивам в ада и няма да се спася. И нечист дух ми помагаше да изкриви тая цел на Бога. Че аз не съм спасен, защото не говоря на езици. И днес аз мога да кажа, че спасението става чрез духа. Кръщението, обличането със сила отгоре е вече навлизането в служение. Така че без кръщение със Святия Дух ти не може да бъдеш служител. Но без кръщение със Святия Дух може да бъдеш спасен. Но да служиш на Бога, да бъдеш служител, е обязателно да бъдеш кръстен със Святия Дух. Защото той каза, не може да свидетелствате. За мен на целия свят, нали, няма как да свидетелствате, докато не дойде Святия Дух. Нали. Така че кръщението със Святия Дух е много важен фактор не за спасението, а за служението. Да служиш на Бог. И хората, които примерно са стигнали до там, да нямат кръщение със Святия Дух, да не са получили кръщение със Святия Дух, и си казват, те е добре. Казвам ви, не дейте спира до там. Не е добре. Искайте кръщение със Святия Дух.
Но не се лъжете също така и другата крайност, че не сте спасени просто защото не сте кръстен Святия Дух. Това лъжа. Така че аз тази лъжа ме държа дълги години огорчен към Бог. Така че църквата не ми помогна да получа кръщение Святия Дух. И водно кръщение взимах веднага след тази случка. Почнах да ставам редовен, 3-4 години продължих да ходя на църква, но аз кръщение със Святия Дух не получих. И това дълбоко вътре в моята душа аз имах мъчител, който ме измъчваше. Чрез думите на хората от църквата, че не съм спасен, че аз може би ще да фада. Нали? И всякакви такива подобни. И това нещо дълбоко вътрешно ме измъчваше. И аз се отделих от Бога. Съзнателно. Напук. Аз се отделих от Бога. Какво значи отделих? Това значи, че аз се разсърдих на Бог. Че не получи кръщение на Да, езици. аз му казах, щом ти не ми го даваш, аз си тръгвам. Значи това не е моето. Значи ти си ме определил за друго. И това много силно ме повлия фалшивите разбирания на църквата по това време. Неправилните доктрини. Да. И по тая причина аз не се сърдих на църквата, аз не се сърдих на пасторите. Аз се сърдих директно на Бог. Докато би трябвало да се сърди на пасторите и на църквата. Макар че това... Затова този дар, който сега има чрез Светия Дух, този дар, затова е в онова време, аз след като съм повярвал и гледам вече, следвам нещата, затова е много важно да има дар учител. Да. Учителството е много силно това, което и ти го имаш, но да е чрез Светия Дух. Сега доста християни започват служение, да речем по 7-8 месеца или година. Аз това го наричам фалшива любов към Исус. Напускат служение, отиват в чужбина, започват да работят. И това не е довикаш, че ако нямаш срещата чрез Светия Дух, няма как да станат тези неща. Сега, дай да обясним това, което каза вече за... За да мога да кажа моята среща с Святия Дух, аз трябва да мина през процеса на огорчение. Огорчението, да. Защото аз се огорчих към Бог. Всъщност не към Исус. Не се сърдих на Исус. Не. Аз никога не забравих това, което Исус направи за мен на кръста. Аз винаги бях, колкото и да бях сърдит на Бог. Отец. Говорим Бог Отец. Не говорим Исус, не говорим Святия Дух. Аз бях сърдит директно на Бог Отец. И някак си в годините, във времето, 3-4 години ходих на църква след това, аз влезнах в едно отделение от църква, отделение от Бог, отделение и влезнах в света. Влезнах с грешни пороци, почнах да пуша цигари, да пия и влезнах в много неправилни среди, огорчен. И въпреки това, че аз срещнах Бога, никога не забравих това, което аз чух от Неговата уста. За тебе плача до мен. И винаги, когато аз исках да се върна при Бог, обаче дълбоко бях сърдит заради това, че не бях кръстен със Святия Дух. Никой не ми обясни какво трябва да направя да получа кръщение Святия Дух. И аз се отделих 14 години. 14 години. След тази среща с Бога, 3-4 години на църква, след тези 3-4 години още 10 ги служи, напълно отделен от църква, от служение, от служители, абсолютно. Влезнал в света и си казах, време е да се търся жена, да се търся семейство. Идолът. Винаги това е бил един от идолите ми. И пак казвам, че Бог няма как да насрещне с идолите. Така че моята среща с Святия Дух премина през дълбоки съкрушения. Опитвах се да откажа цигарите и да се върна при Бог. Беше без резултат. На несемейни начала започнах така да имам една връзка с една жена. И напълно излезнах от образа на Бога.
от светостта, от чистотата, от непоръчността. Напълно влезнах в грехове. И това беше един момент, в който Бог отново ме викаше. Той ме викаше. И аз дълбоко знаех, че аз ще се върна. Аз един ден ще се върна. Аз дълбоко знаех, че аз един ден ще се върна. Обаче не зная как. Имаш това чувство. Да, имах чувството, че че това няма да е задълго. Че аз ще се върна. Че Бог ме вика. Че Бог ме вика. Повика на Исус беше нещо повече от мен самия. Призива да се върна. И това се случи 2006 година, тази жена се тръгна от живота ми. Напусна си. 2006 година. И Бог, за да ме върни, какво пак направи? Отдели идола ми. Примахна тази жена? Да, примахна. Да, напълно примахна. Не сме имали граждански брак, не сме имали деца, не сме имали... Но напълно е примахна. И... Да, през това време, което си живял тези 14 години, да речем, да. Имаш ли изобличение в съвестта си? Много изобличения. Но аз се претъпявах изобличенията с цигари, с алкохол. С друго. Потисках болката с цигари и алкохол. С това аз потисках болката. Имах няколко пъти, Бог спасяваше живота ми от смърт. Буквално от смърт. Просто по свръхестествен начин Бог спасяваше живота ми. На много пъти. Сатана ме изискваше. Обаче Бог винаги се намесваше. Не искам да отделям темата с спасяването, защото говорим за Святия Дух, целта е Святия Дух. И по това време, когато Бог премахна тази жена от пътя, целта не беше, защото примерно тя беше грешна, или той беше грешен, он не беше видоен. Целта бях аз. Както Бог казва, ще дам за тебе откуп народите. Ще дам за тебе откуп. И това беше нещо, което до ден днешен Бог прави. Всичко го прави заради нас. Не го прави заради... Аз мислех, че проблема ми е между мен и тази жена. Всъщност проблема беше между мен и Бог. И аз се върнах при Бог заради тази жена. Искайки Господ да ми е върна. Проблема беше в тебе, да. Да. И започна да се молиш. Бог използваше идола ми, за да ме върне. Да. Бог използваше идола ми. И аз осъзнавах, че за да може Господ да ме слуша, аз трябва да бъда правилен. И аз отказах цигарите, алкохола, за да може Господ да ме послуша. За да може Господ да слуша молитвата. Защото Словото казва, че Господ слуша праведния. Че усърдната молитва на праведния. И аз отказах пороците си, за да може Господ да ме слуша. И по това време започнах да ходя на църква. Аз живеех в град Гълъбово, работех там в Отец Мърца Исух и започнах да ходя в Евангелска 50-на църква. Започнах да ходя на църква. Една моя комшийка, която беше възрастна жена, ходеше в тази същата църква и тя много се молише на езици. Тя беше молитвен воин, тя много се молише на езици. И тя ми стана като духовен ментор, като духовен наставник. И аз изподелях нещата, които ме измъчват. Тя се молише за мене. И това продължаваше. Аз по цели денонощия плачех. Само плачех. И само молих Бог. Един ден тя ми каза, тук има тълковател на езици. Моли се. Той се моли на езици и тълкува. И много неща, каквото казва, се случва. Искаш ли да идем при него, той да ти каже, Господ чрез него да ти каже за твоята ситуация. Тази жена ще се върне или няма ли да се върне. И аз много надъхан отидах, привлечен от това, той да ми каже нещо, какво Господ казва за моята ситуация. Чакай да разясним нещо. Значи тази жена не е в България, а е в Америка, така ли? Не.
Тази жена е възрастна, тя Не, живее... не говори тази, която той Не. беше, която Друга. която го обичаш и ти, които се молиш за нея. Не, тази е друга. Аз те разбирам, че е друга. Но да обясним на зрители, че тази жена, Тя си е от България, да. която го обичаш и ти, тя отиде и живее в Америка. Не е в България, Не, нямаш не, нищо не, с нея. не. Тази жена е от България, с която съм бил в стария си живот. Да. Тя няма нищо общо с чужбини, с Америка и т.н. Това е съвсем друга личност. Друго. Да. И когато ние тръгнахме към тълкователя, към Божия човек, който той водеше служение от тях и ние отидахме от тях да се помоли човека за мен. И не знам как се случи, той ще положи ръцете върху мен и почна да се моли на езици. И говореше на езици, говореше на езици. И изведнъж започна да говори ясно неща на български, които той тълкуваше от собствения си език. И каза ми така: до вечера, в 8 часа вечерта, Святия Дух ще дойде върху тебе и ти ще проговориш на ангелски езици. И аз се смях. Буквално се смях. Ама аз казах: аз идвам за друго. Да, аз си казах: аз идвам за друго. С две думи, аз идвам за идолас. Аз идвам за друго. Аз идвам за семейството, което искам. За живота, който искам. Аз идвам за друго. Обаче не го казах, просто си го помислих. И той пак продължи. Тази вечер, в 8 часа вечерта, Святия Дух ще дойде върху тебе и ти ще бъдеш кръстен със Святия Дух. И някакси той беше като... И сега точно ли? Колко години аз съм чакал това? Цели 14 години аз съм се мъчил заради това. И Господ сега решил да ми го даде. И вътрешно аз не повярвам на това. Защо? Защото това, което аз чух, буквално беше един въпрос, който аз бях забравил. Аз бях напълно изключил за това нещо. Това нещо беше като напълно аз бях го отписал този въпрос, който някога съм имал към Бог. И някакси точно това, което пророка каза, тълкователя каза, някакси удари точно в десятката моето огорчение. Дълги години, които се е събирало. И си тръгнах оттам, мислейки си по пътя. Толкова дълги години, чакайки кръщения за Святия Дух, и точно сега в 8 часа вечерта. Прибрах се вкъщи, знаех, че нещо ще се случи. Вътрешно имах вътрешното усещане, че точно в 8 часа вечерта нещо ще се случи. Не знаех какво ще се случи, не знаех какво да очаквам. И по това време имаше много пастори, които казваха: повтаряй кръвта. И като се оплете езика ти, каквото се случи и каквото излее от устата ти, това е. Да, приел Святия Дух. И аз ранни години много мъчеха, казаха ми: давай, говори сега кръвта, повтаряй кръвта и като се оплете езика ти, че се случи. Обаче не ми се оплиташе езика. Просто не ми се оплиташе езика. И те казаха: не е готов, те казаха: не е това. И това много ме разочароваше, защото те буквално казваха, че не съм готов. А всъщност не са ме настояли достатъчно, за да стана готов. Казваха ми: трябва водно, казваха ми: трябва той. Всъщност кръщението Святия Дух е едно настояване, защото на сила се влиза Божието царство. Значи те имаха някакви правила. И още ги има. Да. И още ги има. Изискване. Не налягат човека достатъчно. Не насилват. Защото искам да кажа нещо за Святия Дух. Това е един напор и напън, в който водиш човека да се роди. В духа. Това не е водно кръщение. Исус да се роди в него, да, чрез духа. Това е да изключи ума, за да може устата да говори тези небивалици в духа, които човека не може да смани.
И на човека не е дори позволено да разбере в даден момент какво прави и какво казва. И аз имах други представи за Святия Дух. И понеже не знаех какво да очаквам, но знаех, че нещо ще се случи точно в 8 часа. Така че аз си бях откраднал една молитва от жената Войн, която живееше под мен. Твоята съседка. Да, моята съседка. И тя много често използваше тези думи. Кръвта на Исус ми чисти освобождава. Нека да го кажем заедно. Кръвта на Исус ми чисти и освобождава. Нека пак. Кръвта на Исус ми чисти и освобождава. Вижте, това са 3 неща, които тя прави. И аз запомних тия думи. И започнах да прилагам кръвта на Исус в дома си. И бях изключил, аз бях изключил от някаква програма или прави така, или прави иначе. Аз просто бях изключил от тази процедура, която правеше евангелската 50-на църква, повтаряй кръвта и това ще се случи. Да. Аз бях излезнал от тази програма. Това не беше програмата ми да го правя. Но понеже вече много лоши сънища са много, кошмари. И аз започнах да прилагам тази молитва. Кръвта на Исус ми е чисти освобождава върху апартамента. Защото живеех в апартамент. И започнах да изброявам всяка една от стаите. Кръвта на Исус ми е чисти освобождава кухнята. И така започнах да изброявам тоалетната, банята, коридора, хола. Започнах да изброявам. И в момента, понеже аз се намирах на леглото в спалнята. И това беше вечер преди да заспя. Не знам защо съм заспил точно в 8 часа. Нямам никаква идея. Някакъв детски режим, да. Не, просто защото спря да гледам телевизия, само четях Новия завет, не се занимавах с нищо, и всичко беше относно само словото и молитва, нищо друго. И точно в 8 часа това стана. Не знам просто защо точно тогава стана. Не съм заспил толкова рано, не съм мислил да заспим толкова рано. Беше януари месец 2007 година. Никога няма да забравя този ден. Моята среща със Святия Дух. Моята среща със Святия Дух. И точно този момент, който аз започнах и стигнах до стаята, в която се намерих спалнята. И в момента, който казах кръвта на Исус, не е чисти освобождава спалнята. Изведнъж усетих, осезаемо Божието присъствие в моята стая. Като лек полъх на вятър, без да има отворен прозорец посред зима, който като че ли ме заобикаляше в пространството на стая. Обаче не ми беше достатъчно само да кажа спалната и аз да усетя присъствието. Аз продължих и пак кръвта на Исус ми е чисти освобождава сърцето ми. В момента, в който аз казах сърцето ми, точно там беше ключово. Усетих, това беше просто усещане от този вятър в стаята ни, присъствие на Бог в стаята, се концентрира като една голяма, огромна ръка, която просто така ме погаля, като за миг от секунда. Усетих ръка, която ме погаля. В момента, в който аз назовах сърцето ми, в момента, в който казах кръвта на Исус, ми е чисти и освобождава сърцето ми. В момента, в който го казах, тази ръка просто миг, това стана за част от секундата, много бързо стана. Даже аз не можах да осъзная какво стана. Но тази голяма ръка просто мина на главата ми, погаля ме, изведнъж като статично електричество, като електричество, цялата ми коса настръхна. Имах чувството, че съм наелектризира. Косата ми се наелектризира. И всеки косъм започна да става като косъм със собствен живот. Почна косата ми да се движи сама. И цялата ми коса настръхна изведнъж като присъствие от електричество. Настръхна главата ми и се образува като един гребен върху собствената ми глава. Просто самата ми коса от върха на главата ми посока към челото.
просто се образува като движение. И това влезна в устата ми. Като електричество, което мина през главата ми, влезна в устата ми. Като че ли самата ръка беше грамадна, огромна, премина и като електричество влезна в устата ми, като заряд от вятър влезна в устата ми за миг от секундата. И езика ми се оплети. И какво се получи? Едно та-та-та-та-та-та-та-та, като един картечен заряд. Просто като един картечен заряд, който аз не можех да спра продължение на 30 секунди. Та-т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 а. Това е. И обикновено, ако повтаря човек думата кръвта бързо, да, се получава преплитането на вта или на кър. И там човека се отпуска на оплитането и каквото дойде. Но просто то стана свръхестествено моето оплитане. Не при всеки човек е свръхестествено оплитането. И понеже не при всеки човек е свръхестествено оплитането, самият човек отхвърля, че това е кръщение Святия Дух. И там е бил проблема. Аз си мисля за Святия Дух неща, които във времето и в годините църквата ми е втълпяла. И те грешни представи за Святия Дух. Че виждаш една устата сама се движи. И няма да забравя моята баба по много грешен начин представи Святия Дух. Дълги години това много ми влияеше. И тя ми говореше, виж сега как говоря на езици. И тя почва, моли се на езици. И вика, ето сега, устата ми сама се движи. И аз си мислех, че някаква външна духовна сила и движи устата. А всъщност, то трябва да се раздвижи твоя дух в душата, за да може да се раздвижи устата ти. Това не е нещо, което умът ти мисли, това не е нещо, което ти мислиш, назубреш, а нещо, което на емоционална основа, чрез духа се проявява. В духа, чрез душата. И аз не можех да осъзная в този момент, че това е кръщение Святия Дух. Просто устата ми само на едно та продължение. И опитвах се единствено нещо да кажа на български и това, което може да кажа на български беше Господи, Господи, едно Господи, нищо повече. И с малко си казах, това ли е Святия Дух? Обаче си казах, ако това е Святия Дух, кръщение Святия Дух, ако това е кръщение със Святия Дух, то целият свят ще се кръсти. И аз продължих пак. Си казах, опитах се да повторя кръвта или някоя дума правилно, не може. Просто под влиянието на силните емоции в духа, защото, пак казвам, той е на емоционална основа. Това няма да стане как, сега съм спокоен. Ако те си спокоен, няма как. Това е силен наплив на желание, което действа в говорене, което дава място на духа да говори чрез теб. Но това, че ти и духа ставаш едно в този момент. Аз не го осъзнах. И когато се получи това чудо, това беше първото ми чудо със Святия Дух, аз не осъзнавах, че Святия Дух ме посети, че аз получих кръщение със Святия Дух. И аз почнах да говоря на срички, неразбираеми срички. И си казах, ако това е от Бога, аз ще трябва да продължа да го говоря. Така че аз продължих още и това ти или та започна да се преплита като ти, рати. И започнах да разбирам, че от думата кръвта, не знам защо, но съм забелязал, че всички хора кръстени с думата кръвта тяхното говорене е преплетено от 5-6 букви. Няма повече. Защо? Защото Божието Слово са го свели до 5 букви. Но то е 24, 32, някои държави, другаде, най-различни. Така че, когато ние започнем да действаме така да ограничаваме Бог, ние ограничаваме Словото, ние ограничаваме Духа, и когато Святия Дух в този момент слезна върху мен, аз проумях, че не е виновен Бог, че не съм получил кръщение на Святия Дух, а пасторите. И започнах да имам силно огорчение към пасторите. Тогава аз осъзнах колко много служения в България кръщението със Святия Дух е минимизирано до някакви много ниски нива. Ако Господ искал да го даде, ако Господ, вижте, апостол Павел, апостол Петър бяха извикани, защото Филип не можеше да предаде кръщение със Святия Дух. Да. Те бяха извикани. Така че това е дадено и аз днеска не познавам човек, който да ми каже искам кръщение със Святия Дух
Да сме се молили за него и той да каже и той да не го получи. Не познам такъв човек. Единствено такива, които не са приели, че това е Святия Дух, който се случва. И когато Святия Дух дойде върху мене, ако може да продължа малко тази история, аз говорих на стрички и първите няколко стрички се образува думата тати. Тати, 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 тати. Просто не свързано на български, устата ми да започна да повтаря тати. Нали, изговарях, без да го обмислям с ума, както се казва 1 Коринтяни 14 глава, 2 стих, че който говори на непознат език, той не говори на човеци, а на Бога тайни. И пак 14 стих казва, че който говори на непознат език, той говори, но умът му не дава плод. И аз не можех да осъзная, че говоря нещо, което умът ми не дава плод. Изговаряйки го, се образува думата тати. И това бяха първите ми думи. Тати роти, тати роти. И тъто стана на да се получи тати роди, тати роди, тати роди. Това беше най-щастливия ми ден. И аз от моето вдъхновение отидах при тълкователя и му казах, ето сега, това ли е кръщения Святи Дух? Той вика, дай говори. И аз започнах да говоря, но на стрички, не беше разработен до говоренето на езици. Просто не беше разработен. И до ден днешен има хора, които получават кръщения Святи Дух. Аз им казвам, най-малко 2 часа на ден ти трябва да говориш езици, за да се разработи дара. И аз отидах с този разработен дар, и той каза, говори, и аз почнах да говоря на стрички. Той каза, това не е Святия Дух. И още повече се огорчих. Как викам не е Святия Дух? Не вика, ти говориш на стрички, то не се излил като вода. И аз се прибрах в къщи и си казах, какво става тук? И още една седмица аз речех. Докато това се изглади, говоренето на езици, и аз започнах да ставам по-свободен и по-свободен да говоря пред братята си, сестрите си, да говоря в църквата на езици. Бях жаден, бях ревностен за Святия Дух, но църквата, в която бях, беше много ограничена. Всичко беше сведено до песни, говоренето на езици беше сведено само ако има тълковател. Разпалването, говоренето на езици абсолютно беше като много ограничено. И днеска забелязвам, че говоренето на езици в църквите е стигнало много ниско ниво. Много ниско ниво. Огънят на Святия Дух, и това, ако може да вметнем в това предаване, можем ли да вметнем, да продължим? Аз, преди да го вметнем в това, искам да кажа нещо друго. Защото аз съм наблюдавал, има църкви, които да речем, канят хората да се молят на езици, обаче служителът, пастор, той повтаря едни и също, разбираш, едни и същи думи. И няма никакво развитие. И няма нищо. И те вече го приемат като викащи по задължение, става като една религия също. И там, според мен, там вече не е духа, защото той се кара едни и същи думи. Духът, когато дава нещо ново, нещо промяна. И се задвижа Святия Дух и пада помазанието и Бог вече там се върши чудесата знамения. И аз си, както по мой си начин съм да го обясня, че Духът не е в някаква рамка, не че не е в говорната езици, той е в говорната езици. Но едно и също да го въртиш като една касетка, според мен това не е... Има граници. Границите са следните. Значи тази рамка има няколко вида хора, които са получили кръщения Святия Дух, но са блокирали развитието на Святия Дух в тях. Развитието. За говоренето на езици става въпрос. Понеже те, когато е дошъл Святия Дух, те са проговорили на определени стрички. И тези стрички те са ги запомнили. Но говоренето на езици в духа не е нещо, което ти си запомнял. Това е нещо, което ти в момента позволяваш на духа да работи чрез устата и да говориш чрез устата. Това не е нещо, което е в ума. Това е нещо, което е импулсивно чрез духа. Това е импулс, който ти се движиш в него. Но тези ограничения, които примерно някой с повторение на определени стрички, както казваш ти, може да бъде и Святия Дух, може да не бъде Святия Дух. В кои моменти не е Святия Дух? Тези, които са запомнили тия повторения, ги повтарят. Това не е Святия Дух. Запомнили се го и не позволяват на нищо друго да говорят. Шака рабака, шака рабрика, едно и също го повтарят.
Сега, има цикличност в духа, която някога се случва повторение. Нали? Но това повторение се случва, когато човека се заслуша какво говори и започва цикъл. Защото той се заслушва какво говори и се задава въпроса какво ли казва Господ и зато и започва да се повтаря това нещо. А това не е защото не е кръстен. И не е защото в момента имитира Бог. Не, просто той се замисля и се задава този въпрос. И затова се получава цикъл. А това не значи, че той не е кръстен Святия Дух. А просто в този момент той забива в това. Какво ли говоря? В тази мисъл и зато и започва повторение. Но в кои моменти има хора, които са влезнали в този цикъл и цикличност и е от Бога. Цикличност, която е от Бога. Когато Бог иска да ни каже нещо, той ни го повтаря едно и също нещо. Да му обърнем внимание. Така че в говоренето на езици, когато се получава цикъл или цикличност, без да искаме, просто в духа се получава, явно Бог иска да ни каже нещо. Там има скрит смисъл от Бога, който Бог иска да му обърнем внимание, за да си зададем въпроса, на който той да ни отговори. Това е начинът, по който Бог много пъти е отговарял чрез цикличност, повторение. Но когато умишлено правим тази цикличност, когато умишлено ние решаваме да зациклим там, тогава вече ние влизаме в тази религия, окулт, ако искаш го наречи, традиция и т.н. И тогава започва да работи религията. Така че цикъла понякога може да е от духа и може да не е от духа. Но има сега, примерно, хора, които, примерно, моят баща говори няколко думи. И те се въртят. Нали? Но той не ги е запомнил, просто отпуска. И защо тези думи се повтарят? Защото той във времето е свикнал и е ограничил други думи, които са влизали между тях. И е казал в ума си, това не е от Святия Дух, и само той е от Святия Дух. И по тази причина той говори само няколко думи. Самият човек е ограничил други думи, да ни идват вътре в речта му. Той ги спира, защото мисли, че не са Святия Дух. И по тази причина езика е ограничен. Човешкия дух. Да, но това не значи, че човека не е кръстен Святия Дух. Това значи просто самият човек е ограничил действието, с което духа работи. Или материята, или словото, с което духът да работи. Той е го ограничил. И духът работи с малкото думи, които му е дал. Защото по интуиция Господ започва да работи. Не всички думи, които Бог казва чрез нас, са буквален превод. Просто са интуиция в духа. И не можем да кажем, че тълкованието не е винаги в пряк смисъл дума, която някой друг да разбере. Защото има човешки езици, има ангелски езици. Но Святия Дух е нещо много повече от дарбите, говорим на езици. Когато говорим сега за дарбите, ние говорим за кръщението Святия Дух и първата ми среща с Святия Дух. Но Святия Дух е нещо много повече от дарбите. Той е всички проявления на дарбите, но той не е дарбите. Той е отвъд тях, той ги произвежда, той ги върши, но той е нещо много повече от това. Сега да навлезем в следващия въпрос, който искам да те... За огъня на Святия Дух, може ли да ме позволиш тук да кажа нещо? Понеже това е важно, може да. Огънят на Святия Дух, как стана така, че да се моля за болни и те да се изцеляват? Понеже аз имаше един момент на моята непорасналост в Христос, аз обърнах своето огорчение към хора, към пастори, към служители, които бяха религиозни и неопитни, не разбираха нещата, които аз започнах да разбирам чрез духа. И имах много голяма съпротива от локалната църква в град Гълъбово. Локалната църква. Гони на демони, говори на езици и разни подобни неща не бяха приети. Всичко беше сведено от тълкование. И когато говорим за говорене на езици, ние трябва да разберем, че дългото говорене на език води до огънят на Святия Дух. Огънят на Святия Дух. И аз имах една среща с Святия Дух в огъня на Святия Дух. И това се получи месец след моето кръщение в Святия Дух. Месец. Нямаше месец.
настоях, аз говоря по 7-8 часа само на езици. Това са 14 години. Да не съм получил кръщения Святия Дух. Аз копнея за Святия Дух. И когато Святия Дух дойде, говоренето на езици просто беше и все още е приоритет за служението. Но Бог е нещо отвъд говоренето на езици. Но аз говорех постоянно на езици. И усещах така как ръцете ми почваха да горят на моменти, но аз имах една много реална случка със Святия Дух в огъня. Един ден аз постих. И изпуснах автобуса за работа. И се събудих в същото легло, в което получих кръщение със Святия Дух. И докато говорех на езици, езика ми се обърка, се оплети и чух реален глас. От устата си чух думи на език, които долу-горе, сега ще ги кажа, но просто ги запомних, те бяха ясни. Тури се ръката. И ясно просто устата ми го изговаряше. Без да го обмислям с ума си. И в момента, в който аз чух тези думи, тури си ръката, чух глас на ухото си. Дигни дясната си ръка. И в този момент, в който аз си дигнах ръката така напред, усетих как ръката ми влиза в една огнена вода. Като течност. Ама такъв огън никога не съм изпитал в живота си. И в момента, в който аз си протигнах ръката, този огън, като една материя, като някаква огнена вода, която аз не виждах. Но просто ръката ми беше вътре. И този огън навлезна в длънта ми и започна да върви по кръвоносната ми система. И започна да усещам болка от огъня. И тръгна по ръката ми, влезна вътре в гърдите ми и навлезна в сърцето ми. И в момента, в който влезна в сърцето ми, огромен мир. Просто огромен мир. Такъв мир, който аз не мога да си представя. Това беше нещо отвъд, нещо като между двата свята, като първото ме видение. То просто ме довеждаше в състояние между света на Бога и света на тая реалност. И точно там, в огъня, аз усетих огромен мир. Огромен мир. Самият огън влезна в мен и ми даваше огромен мир. Както казва Шалом, мир, който е отвъд човешкото мислене. И там, в Святия Дух, Бог ми представи хора, за които да се моля в въображението. И аз започнах да си дигам ръката към хората, които виждах в ума си. И почнах да усещам демоничния свят като силен студ в ръката си. Започнах да разпознавам чрез ръката ми стана като радар, с която улавях нечистите сили, разпознах нечистите духове. По този начин аз усещах присъствието на демоните, които връзвах или които гонех. И знаех кога демона си тръгва, и знаех кога демона е там. И знаех кога да спра да се моля, знаех кога да продължа да се моля. И това го получих един месец след кръщението в Святия Дух. И когато отида да го споделя с местния пастор, той каза, че той е било някакво екстрасенско разбиране, защото аз тогава аз бях невеж относно Словото. Не знаех къде да му го покажат писанието. Когато Исус казва в Марк 9 глава, че сол и огън ще изпекат жертвата. И също Римляни 12 глава, като жива жертва на него свята благоугодна да стане на олтара, за да дойде огън. Хора, които не се покоряват на Бога, хора, които не пребъдват духа, няма как да дойде върху тях огън. Просто върху мен беше дошъл огън. И от този момент аз започнах да наблюдавам изцеления, чудеса в служението си. И тук искам да вметна, че все още не наблюдавах изцеление от рак. Просто всякакъв вид други болести, но изцеление от рак все още не бях видял в служението си. Ще помоля да спрем до тук, да спрем първа част и ще направим втора част. Сега започва още по-интересното. Вярвам, че ще бъде с нас до края.